Да. Ами да, отделцето де. Да го сложи на отделцето. Така. Айде, големия човек е горе. Айде. Айде. Снимай голем. Оп. Така. Това от кръченцето, да, където съм го бола, отлепите и това режете, няма проблем. И това кой номер е било, да знае. Кое? Подарък от фирмата. Ленчета, това не е гривничката, аз тук ти кажа ленчичката. Гривничката. Котик няма ли? Ами аз това гледам. Аз се чуда за какво така дебелно обличани, само ама гледам бързам. Аз се чуда какво става тук в един момент. Залисна се. Бива ли такова нещо? Бива ли да се залишиш? Значи, така. И аз се чуда, викам за севтежа обличам дете само по горните. Ай, то кога е лято, да, ама... Де да знам, кой го носи? Облякаха големия човек, готов. Друго вече обажда, нали? Отдолу. Като има тия работи. Добре. Так, всичко ще сложим. И ръкавици, всичко. Има интересува. Всичко слагам, ръкавици. Така. Да. И ръкавиците. Всичко. Всичко. Няма сняг. Тама ще я на снегата, ама то. Ето и тегличките. Те има ли моите или не? Ще ги сложим, като искате малко. Така. Ти си готов за... Най-после. Как да ги е? Дай, слагаме и тях как. Всичко да е. Ти вече доведе снегът с тия дебели дрехи и с тия работи вече усещам... Ще има снега. Плачите се. Той ще дойде ни според сняг. Гледам, ще дойде.
Ти екипиран си, изобщо от всякъде. Айде сега. До скромието видим на шапче. Айде. Заповядай.